Лозарите от цялата страна излязоха на протест. Какви са причините и какви са исканията им? Сега разговаряме с Атанас Василев, председател на Националното сдружение на българските лозари, който се присъединява към нас. Здравейте! Здравейте, добро утро на вас и вашите зрители. Добро утро, много се радвам, че се присъединихте към нас. С какво в държавната политика не сте съгласни? Еми, тя такава липсва. Тоест, как да бъда съгласен с нещо, което липсва? Ние сме абсолютно пренебрегвани години наред и стигнахме до там от това да бъдем четвърти в света, да изпаднем от класациите на винопроизводителите в световен мащаб. Нищо не се прави за сектора, от гледна точка нито на социална политика, нито на подпомагане. Нито законът на виното е адекватен към дадения момент. Нашия протест се предизвиква именно от това, защото имаше изключително голямо диспропорция в разпределението на средствата между нас и други колеги с трайни насъждения. Какво в сегашния закон за виното, който вие посочихте, не е адекватното в момента? Какво трябва да се промени там? Това е много дълга тема, която ще ми трябва часове да обясня какво се случва там. Тоест, много са нещата. Няма да ми стигне един час да обяснявам какво се случва в сектора. Така че там нещата, това, което искаме ние, действително е да се обърне внимание на бранша. Да се обърне внимание, по-сериозно внимание на бранша, тъй като ние създаваме продукт, който може да бъде, който и би трябвало да бъде лице на българската държава. А защо все още няма дългосрочна стратегия за развитието на лозарския сектор у нас? Има стратегия, но тя е едни добри пожелания. Както правим ние винаги българите, обикновено правим копи-пейст на други страни с развиваща се лозарска дейност и не са съобразени действително с много голяма част от нашите плюсове, минуси. Няма слот анализ, нали, и в крайна сметка всичко се работи на парче. Получихте ли някакъв отговор след протеста от страна на... Да, министър Гечев влезе при нас и обеща, че това, което е поел като ангажименти, ще го изпълни. Ние имаме среща с него другата седмица в четвъртък, за да видим действителност откъде ще се намеря средства, поне малко от малко бранша да бъде приравнен към останалите браншове с трайни насъждения в земеделието. А кои са най-спешните задачи, които трябва да се извършат, за да бъде подпомогнат сектора? Най-спешните задачи първо трябва да оцелеем. Това е най-важното, което трябва да се намерят средства хората да оцелеят, тъй като в момента разходите за отглеждане на един декар лозе са около 1200 лева, а ние произвеждаме средно по един тон декар, а приходите, които получаваме, когато продаваме на едро, са 70 стотинки на килограм или реално 700 лева. Явява се диспропорция към дадения момент от 500 лева. Всички знаем какво се случва с цената на горивата, торовете, резервните части, труда. В същото време наистина трябва да се обърне много сериозна социална политика, тъй като ние сме най-специалният бранш. Ние осигуряваме 365 дни в годината работа и спомагаме малките населени места да не се обезлюдяват. Това трябва да се вземе предвид от държавата. Очаквате ли бързо да ви помогне държавата, защото това са доста средства? Ако тя не реагира бързо, ние сме в готовност за нови страшни действия. И да се обърнем до абсолютно всички институции, включително Европейската комисия, Европейската прокуратура, към абсолютно всички, за да видят, че в крайна сметка един бранш от 2 милиона сме се скупили до 200 хиляди декара. От 2 милиона декара преди 89-та, в момента сме 200 хиляди декара. Трябва да се направи целенасочена политика, тъй като ние, когато правим насъждение, ние ги правим с ясната идея, че ще ги отгледаме минимум 25 години. Минимум 25 години. На нас не трябва да средносрочни, краткосрочни и дългосрочни планове. Говорейки за целенасочена политика, какво точно визирате под това? Визирам точно това, което казвам. В крайна сметка, всяка година ние да не разчитаме и да не ходим да изтъркваме стълбите пред Министерството, да се молим всяка година да ни се обърне внимание и да ни се пърдят по 20-30 лева. Ние искаме да си знаем действително всяка една година колко ще получаваме. Ако, примерно, един бюджет има 100 единици, колко от тия 100 единици ще бъдат отделени за развитието на българското лозарство? А защо се е допуснало да се стигне до това да няма в момента такава политика? Еми, това е много добър въпрос, но не трябва да го правите към мен, а към Министерство на земеделието и към министрите, които са били преди това. Не само към сегашния, а към предишния. Защото всеки един от нас действително
по един или по друг начин се занимава и с друг бизнес и от един бизнес преливаме средства в друг губещ бизнес. Но в момента ситуацията е просто невъзможна и ние нямаме как да продължаваме по този начин. Какво е състоянието в момента на лозята у нас предвид климатичните промени? Тази година, както видяхте, в Поморие имаше изключително големи проблеми на база на бурята, суха година, суша страшна, която се отрази на добива. В други региони на страната имаше проливни дъждове, точно преди Гроздобера, визира Монтана, Видин, където паднаха 340 литра в рамките на две седмици. Това е сума на дъждовете за цяла година. Тоест много хора не успяха дори да преберат реколтата си, тъй като тя се напука, почна да тече и изгни на полето. А имате ли оценка все на този етап на каква стойност са загубите през тази година? Това вече всеки един стопанин трябва да се такова. Ние ще консолидираме управителен съвет и мога да ви предоставим такава информация, но на по-късен етап. Споменахте бурята в Поморие. Получиха ли помощ от държавата засегнатите лозари? Доколкото ми е известно, все още не е направени са протоколи, където щетата е обявена за 100%, но никой не се е похвалил, че все още е получил пари. До какъв срок трябва да бъдат изплатени тези пари, за да могат да се съвземат лозарите от тази буря? Крайно ноември. Говорейки за това, няма как да не споменем и застрахователната част, защото това е един проблем, който се дискутира от много време. Повишава ли се застрахователната култура на българските лозари? Как да ви го кажа, съм със смесени чувства. Тоест една част от нас застраховат, други не. А в същото време така е направена самата застраховка, която се субсидира от страна на държавата, че самите застрахователи т.е. признава се щета, когато тя е над 30%. Когато тя е над 30%, това нещо го няма никъде. Как може да се промени това? Възможно ли е да се постигне някакъв консенсус с застрахователите, така че и лозарите да имат възможност за застраховка? Те имат възможност за застраховка. Въпросът е, че в условията на застраховката са, че застрахователи ще плати застрахователна премия при дадено събитие, когато тя е над 30%. Това е проблема. Тоест, това е разговор от страна на държавата, Министерство на земеделието и застрахователните компании. Имате ли данни за износа на грозде и на продукти извън България? Как се движи износа? Грозде не се изнася. Грозде не се изнася, точно обратното. В нас се субсидира на грозде от Македония, от Румъния. Ние не изнасяме грозде. Даже много голяма част от нашите колеги не намират възможност да реализират своята продукция. Защо? Защото в действителност в момента всички винопроизводители в България са си направили много добра сметка, че е по-добре да купуват готово вино от Испания на 40-50 евроцента, отколкото да си създават глоболя, като отглеждайки лозови насъждения и лозови насъждения, които към този момент не са конкурентни. Т.е. нашата себестойност е далеч по-голяма от тази, която е на колегите ни от Европа. А защо няма политика за износ на българска продукция? Ето, това е много добър въпрос, също обаче, който трябва да се обърне към Министерството. На времето имаше Вининпекс, една структура, която беше създадена по времето на социализма, където работеха хора, които знаеха езици, знаеха кои са езици, знаеха кои са играчите във всяка една страна, кои са дистрибутори, кои са вносители и се работеше целенасочено българското вино да се изнася. Такова нещо в момента няма. Няма такава структура. А как войната в Украйна се отрази на бизнеса у нас? В действителност, когато цените на всички стоки от първа необходимост растат, потребителската кошница се свива и виното, като наш последващ продукт, в действителност остава на дъното на класацията при избора на един потребител. Т.е. почти усеща се изключително голям спад. А преди това имаше и COVID. То все още върлува COVID, но заради COVID пандемията и ограниченията, след това войната в Украйна, може ли сектора да се... успя ли сектора да се съвземе след влизането от криза в криза? Ами, как да ви кажа? В действителност, поне аз мога да кажа, че имаше, тъй като хората седяха в къщи, и отнямайки какво да правят, потреблението на вина, спиртните напитки се увеличи.
Сега това нещо няма. Но да не забравяме, че по време на COVID нямаше такава сериозна инфлация. А какви са предизвикателствата? Нямаше очакване и за рецесия. А какви са предизвикателствата пред винения туризъм у нас? Много големи. Първо трябва да се изгради реален винен туризъм. Тук ние, нашето сдружение, искаме да проведем и разговори с поведена инициатива, да говорим с туристическия бранш, с различни организации, тъй като аз, примерно, мога да ви дам пример. Бях в Молдова. В Молдова, когато влезеш в хотелската си стая, има комплимент от страна на хотелиерите, бутилка вино с две чаши. И това е навсякъде. Когато отидеш и някъде те промотират своите вина. Тоест, това би било много хубава практика, това би било много хубаво нещо, ако подобни практики при нас. А имаме ли добри качества да се превърнем в добра винена дестинация и то в световен мащаб? За съжаление, аз такова нещо не мога да виждам. Мога само единствено да кажа, че по нищо българското вино производство не отстъпва на традиционни винени държави като Франция и Италия. Единствено липсва 200 години маркетинг. Много колеги направиха чудеса от храброст. Действително повишиха своите производствени мощности, обновиха лозята си. Тоест, от към качество ние абсолютно сме на световно ниво. Но от към гледна точка на лозото, на лозарство и потенциал за развитие на лозарство, аз такъв на този етап не виждам. И един последен въпрос към вас. Има ли много млади земеделци, които искат да се занимават с лозарство у нас? В крайна сметка всеки един човек, когато преди да започне нещо, да се прави due diligence и разбира какво се случва с пазара. Как върви, има ли възможност въобще този човек, когато направи нещо, да реализира продукцията? Има голям отлив, не точно прилив, а отлив от желаещи да се занимават с лозарство. Тъй като това е много трудоемка култура, която изисква, както ви казах и преди малко, изключително много труд и работа целогодишно. Също така, ние действително апелираме и към социалното министерство да помисли за хората в крайна нужда. Тоест, нашите лозарски работници, те са изключително трудолюбиви и отрудени хора, които, за съжаление, ние не можем да им дадем това, което действително заслужават за положения си труд. Господин Василев, много ви благодаря за този разговор. И аз благодаря. Всичко добро. Атанас Василев, председател на Националното сдружение на българските лозари.